Здравейте, хора! Приятно ми е, аз съм Васи. За тези, които ме знаят или за тези, които не, пак ще оставам Васи. И така, днешната тема е YouTube канала ми. Не знам просто как да си го развивам. И ще съм ви много благодарна, ако ми кажете в коментарите или ако ми дадете съвети, как мога или какво мога да правя, как да го развивам, мейкъп туториал или не знам каквото ви пожелаете. Просто не знам, нямам идея. И така, да. Съм ви много благодарна. И пък ако не искате, просто пишете в коментарите, че няма смисъл да го развивам или нещо такова. Не знам, просто нямам идея. Това прави скуката. И така, какво още? А, за тези, които коментираха клиповете ми, защото съм смешна или не знам какво. Просто аз живея живота си. Замислете се вие какво правите. Не виждам просто какво толкова смешно има в това едно момиче да се забавлява в клиповете си. Но ваше мнение не ме интересува просто. Така и съжалявам за българския ми, защото съм все пак от 3 години в Германия и съм го малко позабравила. Но няма да го забравя напълно. Все пак България ми е родината. Довиждане!